Здравейте, здравейте! Ето го сивия лъв, вече готов, почистен изцяло, подготвен за продажба. Искам вече финално да ви го покажа от всякъде. Пак казвам, колата си дойде в много добро състояние. Вчера дойде, днеска я пускаме за продажба в мобилето. 308 2014 година, двойка, HD, Bull HD, 150 коня, както казах в предишните клипчета, гуми Ханкук, летни, DOT, втора седмица на 24 година, 4 еднакви гуми, GT Line джантите. Само да ни пропусна нещо, keyless като X3, мъртва зона, датчик за светлина, яките Full LED фарове, преден и заден парктроник, дневни светлини, задна камера, ще ви я покажа, прибиращи огледала с осветление отдолу, мъртва зона, ето ги другите датчици отзад, за парктроника. Ето е камерата, камера за задно виждане, хванеме отзад, багажника вече почистен, всичко си е налично, гума, крик, ключове, пълен набор. Това е багажника. Продължаваме назад. Така, ето го салона, супер запазен салон, кожа Алкантара, перфектно състояние, корите, копчета, ето го и тавана, да го покажа, така съм отворил, без проблеми. Отваряме шофьорската врата, ето ги копчетата, ето е и седалката. Кожата си абсолютно няма скъсано, нито протрито, не е претапицирано абсолютно нищо. Волана в същото положение, автентичен волан с оригиналните шевове. Казахме автомат, спортен режим, зимен режим, старт-стоп система с два ключа. Пак ви ги показвам, ако не сте гледали другия клип в страницата. Ето ги двата ключа. Електрическа ръчна, навигация, мултимедия, тъчскрин, Bluetooth има, USB-та, темпомат, мултиволан. Така че това е, ето го таблото, ето е и седалката другата, в много добро състояние. Колата разполага с пълна сервизна история. Ще я покажем нея. Ако не сте я виждали, 2014 година, Bull HD, 150 коня, автомат, един от най-предпочитаните мотори след 1.6. Така, 2015 30 000, 2016 60 000, нататък 90, 148, 160, 167, 176, 187, 187, 191 км, 202 000, 219 000 и най-накрая 227 000 км. Колата в момента на 231 000 реални километри. Не върта километражи и така нататък. Колкото и странно да ви звучи, не ги харесвам тези неща. Абсолютно всичко си функционира по колата. Ще ви запаля дори. Ето. Показвам. Само да затворя вратата.
Ето ги километрите, 231 000. По колата нищо не свети. Мъртвата зона си работи. Навигация. Абсолютно всичко функционира по колата адекватно. Така че автентичен автомобил, напълно автентичен автомобил, без никакви манипулации, както абсолютно всички други автомобили, които продавам, са с пълна сервизна история, без въртени километри и така нататък. В много добро състояние са. Ето колата, искам да я чуете просто как работи. Супер тихо. Колата си дойде с нови дискове, без ръб, нови накладки. Ето ги накладките. Това са предни. Също положение и отзад. Ето ги дисковете. Нямат никакъв ръб. Накладките не знам дали ще могат да се видят. Ето ги. Нови накладки. Колата иска само едно обслужване. Оттам нататък има, да, сега се стих. Има 2-3 натиснати неща. Ето това е на тавана, ако го виждате. Това е едното. Ако трябва да го покажем като забележка. Другото е на предния капак. Не знам дали се вижда, много малко. Ето тук. И ето тук на предния капак. Това са нещо ударени от камък или нещо от този сорт. Не мога да преценя. Няма нарушаване на боята и на лака, така че това са забележките на колата. Абсолютно всичко си. Ето дневни светлини, Full LED фаровете, къси дълги. Както казвам, мърка като котенце. Мъртвата зона, пак да ви покажа отпред. Това е количката. Супер запазена. На реални километри, смея да твърда. Пак казвам, не върта километри. Не ми е това идеята да лъжа клиентите. Искам просто вие да получавате това, което наистина е реално. Ако искате, предоставям и рама на автомобила. Ще ви дам. Ще ви предоставя и снимки от както е дошла, в какво състояние е дошла колата. Така че няма проблем в това отношение. Ще ви покажа и мотора. Така, само да дигна щеката. Ето капака. Мотора не е мит, както си я дойде. Леко е прашясала, но не знам дали ще го мия, дали няма го мия. За момента ще стои така. Клиента, за да си го види както си е. Няма масло, няма течове на масло, няма абсолютно нищо, всичко е сухо, просто е прашясало от времето. Така че колата е обслужвана от до, пак казвам. Днес ще бъде качена на обява. Така че възползвайте се, ако искате качествен автомобил, хубав, запазен, поддържан. Пак казвам, няма абсолютно никакви манипулации, притапициране на кожи, седалки скъсани, светещи ербеци или нещо от този сорт. Колата си е в много добро състояние, автентично състояние, което се даде. Вчера е дошла колата. Може да върнете страницата във Facebook назад, да видите, днеска я качвам. Ето и корите от тази страна, копчетата, стелки, сервизната книжка е пълна, 2 ключа разполага колата, абсолютно всичко, пълен набор от сервизна история. Така че колата е в много добро състояние, няма тропане, няма лопане по окачването, няма какво да се прави по окачването, върви си по автомата по същия начин, сменя супер плавно, мазно, няма трясъци, блъсъци и
такива приритваници, няма ги такива неща. Автомата си е в много добро състояние. Така че това е. Волана не е притапициран. Всичко в колата функционира, пак казвам, изрядно. Ето ги педалите. Оригинални си педали. Колата е почистена само и днеска се пуска на обява. Така че, който иска наистина хубаво запазен автомобил, да заповяда. Има телефона, така че това е. Чао за сега.